Кай е било то? Птичък. Кам па е летел? Найбърж на юг. И за кай птичи летил на юг? Препредалеч да биш ли пеш. Ти парес великовеш. Я се учим на Лилиби Пикаси. Лилиби е сплетни портал с вече от 700 интерактивними налогами, дидактичними играми, песмицами, филми и друго изображувано усебино за отроке от 4 лет напрей. Летна наручнина е 28 евро, за телемахове наручник е па 2 евро на месец. Налажи се учи на Лилиби Пикаси.